Биполярно афективно разстройство е психично заболяване, характеризиращо се с промени в настроението и активността на засегнатите лица. Хората с биполярно афективно разстройство имат периоди на мания, когато се появява повишено настроение, повишена енергия и преувеличено самочувствие. Тези периоди се менят с периоди на депресия, когато настроението е ниско, има отчаяние, безнадежност и намалена енергия. Биполярно афективно разстройство може да се прояви в различни степени на тежест и симптоми. Някои хора имат по-лека симптоматика и по-леки епизоди на мания или депресия, докато други могат да преживеят сериозни проблеми, които засягат тяхната работоспособност и качество на живот. Причините за развитието на БАР все още са неизвестни, но се смята, че генетиката, хормоналните дисбаланси и околната среда могат да изиграят предопределяща роля в появата му. Лечението на биполярно афективно разстройство включва комбинация от психотерапия, фармакологично лечение с лекарства, които стабилизират настроението, и подкрепа от близките и семейството, разбира се, са от ключово значение също. БАР е сериозно заболяване, което изисква професионална грижа и подкрепа. Хората с БАР могат да имат нужда от редовни консултации с психиатър и да спазват план за лечение, за да се изконтролират симптомите и да подобрят качеството на живота.